Dame la ciencia. Оборотни като аванти, пълъци, шани, меаски, кварталните музиканти. Кефтат се всички маски, с мене са рер пичета. Сайк! Събудих се в райска държава. Ама надали. За мен е важно какво нямам, що имам точно теб. Ама надали. Ама надали. Дреси пети клас, ко са кефи же? Ми хвърляха от четвъртия етаж, ми хвърляха раницата с учебниците, с всичко човек. Мене от третия. Не са бъзъка. Защото е. Защото сигурно мислиха, че ще скоча с нея. Не. Пак ти само ирония. Какво погледна в този монитор? Ти погледна нещо в този монитор. Какво погледна? Цай си. Цайсмен. Виждам. Глей. Виждам във двойно. Виждам двойно. Такова чай, бъгнаха, да. Защото без той нямам какво правя, брат, бачкам от нас цял ден и да знам, стоя и деградирам. Дай ще влизаме заедно в това. Влез в Дискорда, бе. В Дискорда ни влез там под... Има го в канала там в информация. Еми направо ще ви пиша после. Давай ни там. Влезе в Дискорда, ще лафиме. Траш въпрос. Не знам. Гаджето ме прилича на теб и аз нямам гадже. What the fuck? Я пак го кажа той, че не те разбрах. Гаджето ми прилича на теб, но аз нямам гадже. Чакай, каква беше уловката? Няма уловка, просто това е турбосвалка. Турбосвалка. Вече остава все по-гореща. По цялото си тяло победи усещам. Искам да се целувам с теб за това. Мерси. Ти не искаш ли? Не. Бах ти да го добия. Еми не искам, аз жена си имам. Какво имаш си жена? Да, бе. О, да ти Уй, кажи нещо и сега ще дам жена ми. Айде, Ти луди се поте, да ме отпрати бъде, да свите мъже, хубава жена си ти, ти луди се поте, ти му проста сила ти, не ме пътните мъже. Пасай, Радко, пасай. Ти маша. Padam ti na kolene, nema si mašala, ti si istinska žena. Nema si mašala, padam ti na kolene, nema si mašala, ti si istinska žena. This is mama legenda. Видя брат ми. И да. Брат ти видях? Я да видя брат ти. Той не е в нас, но... На колко години? На 19. Беше с едно момиче на леглото. Тя беше на леглото, той беше на стола. Дилдо. Ти изкара дилдо. Да. Той е бил брат ти, момчето с дилдото. Да. Той е много популярен стана. Момчето с дилдото и брат ти, мали е потресена. А ти ли беше на леглото? Не. Той каза, сестра ми е на леглото. Не, това беше неговата приятелка. Той нали каза сестра ми. Ти му излога, ма ти си била на леглото. Значи ти дилдо имаш. Я го изкарай от дилдото от шкафа да го видим също ли. Искаш да те нарисувам, брат. Такова бива при тебе. Искаш да те нарисувам, брат.
Кое? Да те нарисувам. Да ме нарисуваш. Да, бе, да те нарисувам. Бате, не мога. Какво? Да, сега ще е някаква простота. Давай, айде. Дай да се Просто ти аз сега ще е някаква простота. 7 години уча рисуване, брат. Чай да се взима само тук стоите. Сега не ди мърдат, а фана ху. Добре. Абе, не мога да се запомня. Чакай. Ще да те разсмивам. Чакай. Ще взема малко синка, че имаш от лампата синки. Чакай. Долу-горе, като за една минута мисля, че долу-горе, да. Ето, брат, виж. Чакай. Ето, виж. Не знаех точно какво, затова исках да видя, беше интересно. Е, готова филмара. Аз съм филмар, бе, попчаса огно. Покупка HD. Акнето му виси по чулото. Попчаса огно. Филмар. Ма досаха. О, не. Край иска да възвръща стария го. Висял. О, Коста е! Мустафа! Що с качулката е? Тук се правиш на Power Rangers, Ninja, черен покемон, айде! Хората мои са добри някой, виж. Чакай да видиш кой е добри. Не издържам, брат, вече я досаха ма край. Какво става, презерватив? Аз съм презерватив, пече. Брат, това лице ще че е и с шапка вазден, че пиче слънце, какво става? Не знам. Айде, пътве. Ставайте веднага. Ставайте да играйте хоро. Да ти мушка на зъба. Какво да мушкаш? Се мушкат в зъбите ли, че го мушкат? Учу.